19 ноември имах възможността да присъствам като дула на едно раждане. И това раждане беше толкова специално, че решихме да заснемем този клип за него. Специално не само защото беше леко и бързо, не само защото беше напълно естествено, активно, а майката беше изготвила план за раждане и персоналът изцяло подкрепи нейният избор и желания, но и защото беше първото раждане в България с присъствието на дула. Вижте какво се случи. Раждането, което си представях, е да бъде максимално естествено, да няма почти никаква намеса, ако не се налага на медикаменти, упойки. И другото, което беше много важно, да може детето веднага да бъде сложено върху мен, да засучи и да не се отделя от мен. Да, това се оказа най-трудното нещо и общо взето 8 месеца минаха в това да осъзнаваме, че това е много трудно в България да се случи. Не става въпрос само за държавните болници и за частните клиники. Много са затворени към това те да не могат да контролират всичко, да използват всички достижения на техниката и на лекарствата. И затова бяхме много щастливи, че все пак се намери една клиника, в която нашите желания бяха уважени. Избрахме болницата Свети Лазар не защото битовите условия там са страхотни или защото това е болница, където раждам звезди, че е частна. Ами защото това бяха първите хора, които се съобразиха с тези изисквания, които ги уважиха, които не ни погледнаха странно, които не казаха, че това са опасни неща, с които застрашаваме нашето здраве и здравето на бебето. Ами просто приеха нещата. Ние твърдо вярваме, че всяка родилка и наша бъдеща пациентка има право да си каже своето желание. Тоест, нейното желание да бъде формулирано в един план, който е подробно написан, подробно описание на желанията да има вътре, с което ние да се съобразим. Това е всъщност гласуването на взаимно доверие и опознаването на това, което всеки един очаква. Плана за раждането дава една точна и ясна представа какво я притеснява родилката най-много, какво очаква от самото раждане, какво очаква от самото обслужване и при това положение самият лекар, който не само лекар, и целият екип, който ще участва в раждането, съответно да бъде наясно, за да няма разминаване в позициите. Не, значи изрично казвам, че всички неща, които бяха в плана на родилката, чието раждане, нали, го осъществихме миналата седмица, бяха в границите на нормалната. Всички нейни желания. Нали. Като, нали, си оставихме едно празно пространство, в смисъл, ако нещо стане извънредно, да имаме отвързани ръце и да може да се реагира във всеки един момент. Това, което мене лично в самото начало ме притесняваше, е позата, в която ще ражда жената, за това, защото на сметка ние не сме свикнали с по-различните пози от тия, които сме учили в училището, но в момента, в който започна раждането, видях, че всичко върви така, както трябва. И така след тази предварителна подготовка всички бяхме спокойни, всички си имахме доверие и наистина за щастие раждането протече точно по план. Сутрин започнаха да ми падна тапата и взеха да изтичат води. И вечерта вече към 11:30 започнаха контракциите. В 1:30 звъннах на Оля. Тя дойде много бързо вкъщи. В същото време звъннах и на Емилия Казалова, акушерката, за да може тя да бъде предупредена. За щастие беше на смяна в болницата в това време.
След като Оля дойде, още час продължиха контракциите, които преминаха вече в напани и решихме, че ще тръгнем за болницата. И след 10 минути вече бяхме в болницата и след още 25 Ема проплака в клекнала поза. Беше раждането. И нямаше използване на никакви медикаменти, което беше супер. В момента, като имате предвид, че това раждане мина без венозен път да се хване, нали, да имаме резервен венозен път, без да налагаме на пациентката коя поза да вземе. Наложихме, казахме, нали, че примерно една клекнала позиция, нали, ще е много по-удобна, отколкото легнала, което наше мнение, нали, го имаме много отдавна и повечето от родилките при напъването първо опитват клекнали, нали, и след това ползват леглото. Музиката, която се слуша по време на раждането, нали, също трябва да е приятна за пациентката. Бащата трябва да присъства на раждането, защото това дете не е само на майката, нали, ами съответно и на бащата, ако бащата има желание да присъства. Плацентата, нали, съответно не аплицирахме никакви медикаменти за излизане на плацентата. Плацентата излезе по нормален начин, нали, 20-25 минути след излизането на плода. Като ние следихме през това време кървенето, нали, което се получаваше. Кървенето беше в границите на нормата. Имаше го и това, че се притесняваха, както, нали, си свикнали малко по-бързо, искаха да излезе бебето, от което, нали, малко бяха прибързани нещата, но въпреки всичко се получи едно естествено активно раждане. Всъщност наистина бяха изключително внимателни и изключително се опитваха, полагаха страшно много усилия да достигнем това, за което бяхме говорили с тях. Дори ако те се съмняваха какво точно би било най-добре да направят, ние спрямо тяхната лекарска практика, дори се допитваха до нас, до Оля и нали, не само при самото раждане, дори след това. Знаете, че след това имаше указания, в плана бехме направили съответно как да се постъпва с бебето, като се роди. Фактически ние не отрязахме пъпната връв веднага, ами се чекаше да спрат пулсациите на пъпната връв. Плацента сама падна, съответно, детето като се подаде веднага на майката. След това педиатърката оправи пъпа, пак детето, нали, се даде на майката. Детето си беше през цялото време при майката, в стаята с нея. Нищо странно няма. Нали, във всичко това нещо, нали, няма нищо страшно, един нормален родилен процес. По време на раждането дулата може да помогне с различни средства за облегчаване на болката, с релаксация, масаж, смяна на позицията. Също така помага, когато имате въпроси, с информация, с това да комуникирате ефективно с медицинският персонал. Дулата се грижи за пространството на жената, за нейното емоционално състояние, за нейният комфорт. Дулата не замества лекаря или акушерката, тя няма медицинско образование и не извършва прегледи и не проследява сърдечната чистота на плода. С две думи, медицинският персонал се грижи за тялото на майката и на бебето, докато дулата се грижи за нейното психическо състояние и емоциите. Според мен това да родя с дула беше толкова важно, колкото въобще да се случи раждането ми по този начин и толкова важно такава подкрепа, каквато и Краси, нали, ми оказа. Защото това бяха двамата герои на вечерта за мен и аз бях изключително спокойна. Знаех, че без значение дори какво ще е отношението на персонала, с тези двама човека до себе си, аз ще имам най-спокойното раждане и ще се справя. И да, определено за мен е още от момента, в който си говорихме, че имам възможност да родя с дула, не съм се замисляла дали да го направя с или без. Да, всъщност в една такава ситуация, в която са малко напечени нещата, нали, още едно рамо с знания, нали, винаги внася повече спокойствие и може да се вземат
координирани и правилни решения. Значи, дулата много може да помогне. Значи, това е една подкрепа, нали, от страни. Докторите понякога имат изменена психика. Нали, могат да помогнат на пациентката, нали, но понякога се хвърлят, нали, не им се премерени действията. Никога можеш да се хвърлиш, нали, без да има причина да правиш нещо, нали, без да си го размислял както трябва. И затова тук е дулата, нали, да помогне на майката да придържа, да психически да уравновеси състоянието и така. Защото понякога, нали, може пациентката, която е намислила да роди естествено, нали, по нормален начин, да се паникоса в един момент. Значи, болките може да не са точно, нали, да им минат нейния праг на поносимост. И тук вече доктора, нали, гледайки я нея и той малко да вземе участие, да му се поиска да вземе участие, въпреки че няма смисъл от участие, тогава дулата, нали, нейното истинско место е в уравновесяването, психическото уравновесяване на родилката. Изследванията показват, че това дали ще има или няма да има дула по време на раждането, оказва влияние на това как ще протече то. Вероятността от цезарово сечение намалява, когато присъства дула, както и други интервенции, такива като епизиотомия, инструментално раждане с форцепс и вакуум и други. Също така, жените, които са имали дула по време на тяхното раждане, оценяват по-високо самото преживяване, то е по-позитивно за тях. За мен дулата, това, което върши, е работата на психотерапевта в това, защото в един такъв момент човек има нужда не само от лекарската намеса, но има нужда и от моралната подкрепа. И тъй като не винаги персонала има възможност да даде тази морална подкрепа, за това, защото в крайна сметка има и други пациенти, те не могат при всичките да се застоят толкова продължително време, има място на такъв човек. И с персонала в болницата, примерно. Те се задават въпроси и трябва да се отговорят на някои неща, в които не винаги сме убедени какво да отговорим и дали това, което ни питат, е уместно в случай. Никакво решение да вземем. Общо взето тя ни помогна, нали, да вземаме решение в такива ситуации. Дори имаше моменти, в които общо взето персоналът питаше нея. Беше едно задружно раждане. Всички, които бяхме там, така взаимно си помагахме, говорихме си и раждахме. Не бяхме само едни пациенти с игли във вените, нали, на които им се карат да напъват. И, нали, всъщност, да, и за мен това е един хубав спомен, нали. Ами да ви кажа, честно не беше трудно. Който си го може, си го може. Затова, защото реално погледнато, то е така, както използвахме родилното легло, височината не беше неудобна, нито за мама, нито беше неудобна и за мен като обща. Не ми беше трудно, казвам си го честно. Беше, значи аз не съм имала други такива раждане и мога да ви кажа, да, че и за мен беше изненадващо и много приятно изненадане, нали, беше просто. Ами раждането, така като се обърна назад, за мен е един много прекрасен спомен и нали, без да се задълбочавам в някакви супер подробности, които можеха и да бъдат по-добре, ще си взема урок за следващото раждане, ще знам вече как реагира тялото ми и какво още е можело да се направи, но като цяло аз съм много доволна и... За мен ключът към позитивното раждане е взаимното доверие и сътрудничеството между три страни. Семейството, дулата и медицинският персонал. В случая с Мария лично видях как това доведе до едно щастливо преживяване, споменът за което ще ми остане за цял живот. Да се надяваме, че ще има още много такива.